Към този момент в зала, като че ли много напрегнат стана дебата, изведнъж на какво се дължи? Дължи се на това, че част от министрите, част от депутатите решиха да изпаднат в така един по-силен елемент на искренност и това нажижи доста страстите, но аз се надявам да приключи по-бързо този дебат, защото с него парламента не може да се гордее по никакъв начин. Но след това следва вота на недоверие. Точно така. Гласуването. Все още успяхте ли вече да убедите депутатите, че не трябва да минава този вот на недоверие? В дебата не мисля, че кой знае какво убеждаване в някои от посоките, защото самия дебат и като качество не е особено висок. И вече на вота ще видим в каква посока ще се развие той. Дали нови депутати от Има такъв народ са решили да подкрепят правителството. Кога според вас ще бъде гласуван вота на недоверие? Вече доста време продължава самия дебат, а ни трябва 24 часа допълнително. По-скоро утре вечер. Утре вечер? 24 часа след приключването на дебата. Смятате, че върви на приключване дебата, така ли да разбирам? Може би до около 2 часа се надявам да приключи, защото не виждам нови неща, които да обогатяват самия дебат, каквато е и първоначалната му идея. Дъвчат се аргументи, които вече сме ги чували по медиите. Имат ли обаче добри аргументи опозицията? Преди това Христо Иванов преди вас каза, че не чува такива. Аз също не чух аргументи. Не чух аргументи защо опозицията, например, иска да свали това правителство. Така и не разбрах нито икономическите, нито финансовите аргументи, нито това, което господин Ананиев от ГЕРБ излезе и доста манипулативни, между другото, данни. И всъщност наистина не мога да разбера защо опозицията иска да свали правителство 6 месеца след като той е избран. Казаха всъщност, че кризата показва какво е вашето управление от ГЕРБ и че това, което говорите в зала, не е вярно. Не знам кое не е вярно това, което се говори в зала. Управлението е трудно, кризата не е една, кризите са много, имаме и война. И не го казвам като някакво оправдание, но не виждам това управление да е създало аргумент, силен аргумент срещу себе си, за да може то да падне на 6-я месец. Да, има много проблеми, има проблем с инфлацията, в момента искаме да компенсираме това, точно за това искаме да дигнем пенсиите с 20%, но наистина не виждам аргумент, тук става дума за падане на правителството, най-малкото защото опозицията няма никаква визия какво следва след това. Тоест, когато питаме колегите от ГЕРБ защо искате да свалите правителството, те казваме искаме да го свалим. И малко като в детската градина. Защо искате да го свалим? Искаме да го свалим. Какво следва след това? Каквото ще е да следва след това? Това не е поведение на български държавници. А вие имате ли план какво да правите след това, ако мине вота? Дайте да мине вота и имаме план. И ще разкажем какъв е нашия план, но да мине първо вота. Подскажете ни малко. Много зависи какъв ще е резултатът от вота. Ако правителството остане по на един, ако правителството бъде свалено по на друг. Разбирам ви. Навън текат протести. Ще се присъедините ли по-късно Естествено. Към тях? Разбира се. Винаги, първо, много важно да кажем, че всеки има правото да протестира. Не бива да заклемяваме едни или други протестиращи. Нашата парламентарна група на Демократична България ще се присъедини към протеста със сигурност. Очаквате ли провокации днес? Надявам се такива да няма. Всички индикации от Министерството на вътрешните работи са, че се очакват провокации, но се надявам да запазим спокойствие и да не се стига до по-тежки ситуации. Много ви благодаря за това включване. Към вас, колеги. Мариана, благодаря ти. Чухме какво